Генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг поиска 100 милиарда евро за финансирането на войната в Украина през следващите 5 години. Той направи това на срещата на външните министри на държавите от блока, която се проведе в Брюксел в четвъртък по случай годишнината от създаването на Съюза. Там бе и Антони Блинкен, американският държавен секретар, който пък започна да говори отново за приемането на Украина в НАТО и въобще за бъдещето на войната там. Много интересни неща се развиха, защото идеята на Йен Столтенберг определено не бе посрещната толкова еднозначно, колкото се очакваше от всички страни членки. И ако обикновенно сме свикнали, например, Унгария и Словакия да имат различно мнение по въпроса, то този път. Държавите, които се усъмниха в тази идея, бяха още повече и точно това е най-интересното. Тоест, имаме ли някакви причини да смятаме, че се появяват пукнатини в. Начина по който действа Съюза до момента. Ще може ли наистина Европа да изнесе цялата тежест за войната в Украина? Ето това са въпросите, които ще обсъждаме днес и за които ще говорим в нашия клип. Искам много да ви благодаря за това, че ни следите и да напомня на тези, които не са се абонирали да се абонират за да може да ви разказваме ето за тези неща. Естествено, вие сте чули голяма част от тях по телевизията, но въпросът е дали там е казано това, че има и несъгласни, дали там е обяснено, че има различна гледна точка и дали някой ще обясни, че може и да не се стигне до отпускането на тези 100 милиарда. А може и да се стигне. Ето това са интересните неща според мен. И когато следим новините, е важно да мислим, в крайна сметка, как се отразява това на нашата страна, на економиката ни, въобще на економиката на Европейския съюз, защото, в крайна сметка, както се очертава, Европа ще бъде тази, която ще изнесе целият конфликт и, в крайна сметка, може да се окаже в много тежка ситуация поради тези причини. Това, което. Заяви Ян Столтенберг. Бе доста интересно. Ще ви цитирам, за да разберете за какво става дума. Ние трябва да осигурим постоянна и прогнозируема помощ за сигурността на Украина за дълго време. Така че по-малко да разчитаме на доброволни вноски и повече на усилията на НАТО. По-малко краткосрочни предложения и повече дългосрочни вноски. Както разбирате от това, което казва Столтенберг, голямото притеснение в този случай е проблемът, който се появи с невъзможността на Съединените щати да отделят парите за Украина през тази година. Знаете, че в момента се обсъжда отпускането на едни 60 милиарда, но за това какво става в Вашингтон след малко. Въпросът тук е, че Йен Столтенберг. Изкара един опит за финансиране на войната през НАТО, дори без да се използва Европейския съюз, или по-скоро с идеята да бъде допълнително натоварена Европа, защото големият проблем е, че не е ясно дали американските вноски ще продължат да идват. Това е идея антитръмп. В основата й е заложено опасението, че в момента в който дойде Доналд Тръмп, може изведнъж да въртне кранчето на НАТО и да се окаже, че то ще действа без държавата, която го е създала и държавата, която го финансира и държавата, която до сега го използваше като инструмент на своята външна политика. Тогава настъпва въпроса какво ще бъде НАТО и ако не се намерят пари от някъде другаде, НАТО няма да бъде нищо точно поради тази причина Йен Столтенберг тръгва с инициативата за 100 милиарда евро. Забележете, интересното е, че тук не говорят за долари, както обикновено се говори. Този път се говори за евро, защото сами разбирате, че тези пари трябва да дойдат от европейските държави. Доста интересно. Обикновенно Съединените щати са основния донор на организацията, съвсем логично, защото тя е създадена като част от външно-политическите съюзи, които правят Съединените щати през студената война и служи на техните външно-политически интереси през целия период на съществуването си. Това, което се получава в момента е, че Столтенберг предлага да бъдат въведени специални вноски, които явно ще бъдат отделно от основните вноски, които всяка държава трябва да прави, защото знаете, че всяка държава според договора, който функционира в момента, трябва да внася до 2% от своя брутен вътрешен продукт, за да се поддържа НАТО, да се отделя 2% от средствата и за отбрана и да може по този начин да допринася за Съюза, само, че в момента идеята е за отделен фонд, в който пак ще бъде решено как да се внасят едни пари, отново на принципа спрямо възможностите на всяка държава, спрямо големината на нейния бюджет, ще бъде определена явно процентна вноска и на базата на това ще се търси да се съберат 100 милиарда евро за 5 години, което принципно не е твърде много, но не е и малко. Защото, както разбирате, в момента с средствата, които са спрени от Съединените щати, ситуацията на фронта в Украина стана трагична. Както забелязвате, Европейския съюз доста забави своите пари, които трябваше да изпрати, знаете, за този пакет. През март месец трябваше да започнат да идват първите помощи за Украина, но за сега като че ли нещата там са сравнително малко. Между другото, когато говорим за помощите и за допълнителното въоръжение, появиха се кадри с ешелони с танкове Abrams, които пътуват през Румъния и се твърди, че вероятно са изпращани към Украина. Нямам гаранция за това, тъй като те са достъпни в някои румънски телеграм канали, а там не става ясно каква е посоката и предназначението. Но помните, говорихме за това, че преди време в Гърция без спрян такъв ешелон, много подобен, точно с такива машини, и можем да смятаме, че все пак някаква помощ продължава да върви. Дали е помощ, дали е част от разполагането на нови сили на НАТО в Източна Европа, в Румъния и в други държави, в които се засилва военното присъствие на НАТО и на съюзниците, това е трудно да кажем, но ще следим дали ще се появят подобни машини по фронта и тогава ще можем да коментираме нещо по-конкретно. А, това, което можем да кажем за сега е, че наистина големият въпрос, който стои в момента, е евентуалната поредна помощ, която трябва да дойде от щатите. Или поне се твърди, че трябва да дойде от щатите. Там нещата са доста сложни, защото първоначално се говореше, че към 9 април трябва да влезат отново законите за отпускане на тези пари. В долната камера на Конгреса. И в момента, в който бе повдигната тази тема, изведнъж говорителя на Камерата на представителите Майк Джонсън каза, че най-вероятно нещата няма да станат точно на 9 април, а малко по-нататък. Защо обаче традиционно се смяташе, че той е човек, който. В общи линии работи за позицията на Тръмп и се мъчи като цяло да спре помощта за Украина, защото евентуално някакви украински успехи на фронта биха могли да дадат съответно известно политическо преимущество и на Джо Байден, защото по този начин се очаква, че може да подсигури до някаква степен Джо Байден своите външно-политически постижения. Не, че ги има, ама все пак, ако евентуално нещо стане в Украина, това би могло да бъде разгледано по този начин. И съответно, от тук нататък се очакваше, че принципно републиканците ще се опитат да спрат този начин за прокарване на новата помощ за Украина. Само, че сега се появява друга информация, която излезе през политико, че в крайна сметка Майк Джонсън активно работи с Белия дом, т.е. с правителството на Байден през изминалите месеци и в момента продължава това и че се обсъжда възможността тази помощ да бъде отпусната като заеми. Ще видим дали това нещо ще стане, но за сега изглежда, че това е единствения вариант, който са измислили и към който ще се стремят. И от тук нататък вече можем да очакваме, че в някакво обозримо бъдеще, евентуално ако бъде гласувано през в края на април, би могло през май месец да се стигне до отпускане реално на някакви помощи. Това естествено ще, ще трябва да го следим, но като че ли за сега Съединените щати по-скоро нямат перспектива в много кратки срокове да започнат. Да подкрепят Украина. И заради това, наистина, НАТО остава другата схема. През НАТО би могло да се прокара нещо подобно, защото едно е да се говори за изпращане на пари за Украина, друго е да бъдат гласувани нови вноски за НАТО и за общата сигурност на Съюза. Разбирате, че. Нещата като цяло са различни и от тая гледна точка те първа ще видим как ще стои американската политика. А, обаче, тук стигаме и до европейската политика. Дали европейските политици са съгласни за това да има нови пари, които да се отпускат към. Украина и то през НАТО, това значи, както казах, допълнително натоварване на бюджетите на европейските държави и естествено се появиха веднага такива, които са абсолютно сигурни, че това трябва да стане на момента. Сред тях са германската външна министърка Аналена Бербок, полският външен министър Радослав Сикорски и естествено нашата Полупремьерка Мария Габриел, която вече не е и съвсем външен министр, която също заяви, че задължително ние трябва да направим всичко, за да подкрепяме Украина и да вървим в тази посока. Само, че нещата въобще не са толкова прости в този случай, защото съвсем логично и естествено унгарският външен министр Сиарто заяви, сега ще ви цитирам, Унгария ще откаже всяко предложение, което може да превърне НАТО в нападателен съюз и така да се стигне до опасност от ескалация на конфликта. Това не е война на Унгария и също не е война на НАТО. Това заяви Сиарто още преди да влезе в срещата, знаеки какво ще се обсъжда там, без да е наясно с параметрите. И ако за него и евентуално за словашкият му колега е ясно, че те имат подобни позиции, то изненадата дойде от други държави, защото изведнъж външният министр на Белгия Хаджао Лабиб заяви, Опасно е да се правят обещания, които ние не можем да изпълним. Тоест, тук се стигна изведнъж до темата за снарядите. Знаете, че Европа обеща един милион снаряди, пък се оказа, че не може да ги достави. И така, белгийската външна министърка Лабиб изведнъж постави под съмнение възможността на НАТО да събере тези пари, просто защото, както разбирате, вече Европа събира едни пари и не всяка държава ще е в състояние да отдели толкова много средства. И ако беше само тя, всичко щеше да изглежда съвсем ясно, но изведнъж и испанският външен министр Хосе Мануел Албарес заяви «Ние трябва да пресметнем какво ще е нужно на Украина, за да запази демокрацията, суверенитета и териториалната си цялост». Когато разберем каква ще е тази сума, тогава ще решим откъде да я съберем. Това ни демонстрира сериозните притеснения на практически всички сравнително независимо мислещи правителства в Европа за това, ще имат ли възможност да продължат да се обвързват толкова дълбоко с войната, толкова дълбоко с този конфликт. И ако в думите на Хаджала Бип и на Алварес нямаме някакво съмнение, че те трябва да подкрепят Украина, ясно личи съмнението, че те не са в състояние повече да дават пари. Само, че естествено имаме и ястребите, които вървят без въобще да мислят и тръгват с заявленията и са готови да обещаят всичко, пък какво ще стане накрая, каквото стане в крайна сметка. И тук, като казах, държат да обещаят всичко, стигаме до другият разговор, който също вероятно ще създаде много-много. Противоречия в НАТО. Антони Блинкен заяви, че на срещата на Алианса през лятото трябва да бъдат дадени ясни рамки за влизането на Украина в Алианса. Тоест, заговори се за това, че Украина трябва да стане част от НАТО. Знаете, говорили сме сто пъти сигурно вече по тази тема. Може ли Украина да бъде в НАТО? И това, което пак ще напомня е, че докато там има война, Украина не може да влезе в НАТО. В тая връзка, Йенс Толтенберг каза: ами, Украина ще стане член на НАТО. Тук няма въпрос дали, а има само въпрос кога. С други думи се очаква да приключи конфликта и евентуално тогава да започнат различни разговори за това, може ли Украина да стане член на НАТО и въобще как ще стане член на НАТО. Доста са въпросите, но явно се върви и в тази посока и явно администрацията на Джо Байден няма никакво намерение да спре да действа в подобни направления и да се мъчи да прехвърли цялата тежест върху НАТО и върху Европейския съюз. Между другото, Блинкен отново отправи послание, което естествено трябва да стигне до Американския конгрес, като заяви, че изпращането на пари за Киев отговаря напълно на интересите на Съединените щати. Но в общи линии настроенията в американската администрация не са еднозначни, защото пък от Държавния департамент започнаха да говорят за това колко пари ще трябват, например, за възстановяването на Украина? И заявиха, че средствата, които ще бъдат използвани за разминирането на Украина след края на войната, са се измерими с средствата, които са били похарчени за разминирането на Виетнам след Виетнамската война. Тук има няколко интересни елемента. Първо, защото започна да се говори за това, че явно имате някакво разбиране за все пак край на конфликта. Защо Блинкен ще говори за влизане на Украина в НАТО през лятото, ако това не означава, че ще бъде спряна войната. Тоест, това може да ни дава някакви косвени идеи. А другото, което е, все пак държавният департамент говори за възстановяването на Украина, нещо, което до сега като цяло много-много не го повдигаха като въпрос, се явно се мисли в тази посока, но как ще се стигне до там, никой не може да каже, без да има чужда помощ в тези сражения, виждате, че ситуацията там на фронта е много тежка, гледахте ни видео, в което се обсъждат и тези проблеми, обсъждат се и вариантите за мир, но като цяло нещата по-скоро изглеждат отложени някъде в далечното бъдеще. И като говорихме за възможностите на Европа да понесе изцяло Тежестта на този конфликт се оказва, че все пак продължават да се правят определено опити в посока на това Европа да подсигури Украина, без да чака американците. И тук трябва да ви припомня историята с чешкия президент Петър Павел, който Обяви, че е намерил едни много хиляди снаряди 155 мм, които са нужни на Украина и които могат да бъдат изпратени. И като че ли се появи информация за какво става дума? Оказва се, че Гърция разполага с голямо количество такива снаряди, както и с доста стари гаубици, които биха могли да бъдат използвани на фронта в Украина и явно се е съгласила да ги продаде, за да могат да бъдат изпратени там. Те първо ще видим дали това нещо ще стане и въобще с каква скорост, евентуално, тези оръжия биха могли да бъдат доставени на армията на Украина. Естествено, тук важното е да разберем, че едва ли те ще доведат до някакъв сериозен обрат, както и едва ли ще способстват за успешното запазване на фронтовата линия, защото тя вече започва дори без прекалено големи усилия от руската страна да се мени доста бързо в полза на руската армия. И това естествено поставя въпросите за бъдещето на този конфликт, Както съм казал, моето мнение е, че той трябва да спре веднага и да се търсят дипломатически варианти за неговото приключване. Но за огромно съжаление виждаме, че САЩ, НАТО и голяма част от европейските страни продължават да държат на това да се разпалва тая война и да не приключи максимално бързо. Ще има още много жертви. От украинска страна. Ще има много жертви от руска страна. Икономиката на Европа с тези допълнителни средства, които ще бъдат отделени за НАТО, ще затъне съвсем. Не е никак ясно Съединените щати, които не отпускат пряката помощ за Украина, ще отпуснат ли помощ за НАТО. Знаете какво е отношението на Доналд Тръмп, ако дойде той на власт. Ще успеят ли преди това демократите да напълнят фонда, за да има тея 100 милиарда за 5 години? И освен това, 100 милиарда за 5 години в състояние ли се да решат проблема с факта, че там няма хора, които да воюват? Или ще продължава да се мисли за изпращане на френски и други европейски войници, които да умират на бойните полета, за да пазят демокрацията в Съединените щати. Всичките тия въпроси стоят с пълна сила и нямат отговор, поне за момента. Надявам се, че по-скоро ще успеем да видим някакви стъпки в посока към мир. Очаквайте едно много интересно видео за Карибите, Африка и отношенията им с Европа, както и за проблемите в Куба и Хаити. Гледайте ни, до скоро!